От правителствената информационна служба съобщават, че днес след среща между премиера академик Николай Денков, министри от кабинета и ръководствата на синдикатите КНСБ и КТ Подкрепа, Комисията за енергиен преход към Консултативния съвет за Европейската зелена сделка разработва сценарий за енергийния преход. Сценариите включват моделиране на потреблението на електрическа енергия и на развитието на електроенергийния сектор. Фокусът е върху развитието на нови нискоемисионни мощности и плавен и структуриран преход към декарбонизация. Предвиждат се поредица от срещи в Министерския съвет в днешния формат, както и на експертно равнище в отделни министерства.